И коста хора, аз съм за Plexo, искам да ви кажа, че почвам поредичка с туториали. Един от тях мисля да е как да си кракнете Steam, но за това трябва да се абонирате и като стигна 300 абоната ще го направя. И също ще почвам поредичка с банера. Не поредичка с банера, ще правя банера. И ако искате банери, просто напишете в коментарите, че искате банер на канала, нали? Абонирайте се и харесайте видеоклипа. И трябва да създадете също скайпа, за да ви го пратя след като го направя. И да, ако искате да разберете как да си кракнете Steam с някъде към 400 игри, включително CSGO и подобни, само трябва да ги инсталирате. Просто натиснете бутона за абониране и лайкнете клипа и сте готови. Като стигна 300 абоната, ще го направя. И ще спра клипа след като довърша играта. И просто си наслаждавам в музичката. И как играя. Чакайте да си